Здравейте, аз съм Деница Стефанова. Вие гледате Music Space TV. Около мен е Сърбан Грей. Срещам ги само покрай празници. Миналия път беше Коледа, сега наближава Великден. Нека си говорим едно празнично интервю. В принцип, събирате ли се понякога заедно на празници? Така като група, има ли семейност при вас? Винаги, на всеки празник даже се уливаме много, за съжаление. Много алкохол, винаги събираме. Даже с нетърпение чакаме празниците, защото има софри. А кой се грижи за софрите по празници? Ти ли се грижиш? И мама. Аз съм помощник винаги, обаче сега Великден ни очаква Агния на трап. Къде го изкопахте този трап? Той още не знае къде трап. Ама идея. Но Агния има ли? И в други вериги магазини. Добре, сега дочем на Urban Grey рецептата за Агния по великденски. Слагаме джоджен, чубрица, масло, червен пипер, лук, чесън на 220 градуса в фурна. 4 часа и половина с тенденция да не се обръща месото, за да хване в горната страна коричка. Мажиме с мед отгоре, като сваща загар и червен пипер. Да. Вие сте много добре с кулинарните термини. Също всички готвим супер яко. Ако искаш вярвай, така е. Аз ви вярвам да, доктор рецепта, аз надявам някой зрител да изпълни. Ми да сподели после резултата, защото при нас всеки път е различен. Аз какво го комбинирате? Агнето ли? Салатка, биричка. А яйца ще бъде светели. Кой ще бъде яйцата? Жена ми. И аз така. А козунаци някой дали ще сега ще каже, че ще умеси? Ако месиш и козунаци напълно... Значи сладко и козунаци не мога да правя никого. А солени? Само манджи супи без никакви десерти. Добре, освен Великден сега и пролетно такова настроение навсякъде. Това е най-важното, което ни вълнува и радва. Пролетно почистване направихте ли? Не, но открих рибарски сезон. Законно ли е вече? Зависи къде. Открих го с един шаран 6,5 и един бял мур 6,5. Един след друг. Да, на царевица. А вие определено може да се изхраните, ако останете някъде сами. Естествено, жени ни трябва, но всички сме направили тази грешка. Почти. Ако трябва пролетно почистване на бандата да се направи, какво според тебе трябва да бъде изчистено, елиминирано? Не, ми има някакъв мързъл, дето... Зари такъв един, е това трябва да го свършим, добре, добре, утре няма проблем, в смисъл, което според мен е пречи. Иначе другите неща си окей. Ай, накрая по една позитивна мисъл, да, така, мотивационна. Също си има прекалени неща и с нищо не трябва да се прекалява, просто трябва да грабиш от живота, и, но да не стигаш до крайности, защото става живот. Бих искал да кажа на хората просто, нека бъдат себе си. Да погледнат в себе си, защото там ще намерят истината за много неща, нека бъдат такива каквито са и най-вече да се, според мен, трябва да се обединят и да не се позволява на, няма да казвам тази дума, на тези хора да правят такива глупости. Мисля, ние сме силни хора, можем, ще успеем.